това видео ще пообръщаме малко маси, се научим да чертаем, се научим да трием и в крайна сметка ще направим една доста прилична маса. И имам нов бранд. Историята на тази маса е малко по-дълга, отколкото ще покажа във видеото. Купих я с две доста сериозни следи от резачка, така беше отрязано дървото. Това е едната. И много се чудех какво да направя и в крайна сметка реших с флекса и с един диск за карвинг, такъв с едни пъпчици на него, да изимитирам живия ръб на самата маса. Като почна да го правя, установих, че отдолу излиза много хубав цвят на дървото, много хубаво кафяво. Повечето акации имат един лимонено жълта кора. И по този начин с флекса успях да отстраня абсолютно всичко. След това масата я занесох да се мине на калибровачен шлайф веднъж от горната страна, запълних след това всички от долната страна всъщност, запълних всички цепнатини с епоксидна смола, изчаках да дръпне и отново е занесено на калибровачен шлайф, вече за да се махне самата смола. Това, което се вижда в момента е след калибровачния шлайф, който излиза на 150 шкурка. Очевидно е, малко ми е тесничко тук, очевидно е, че тази маса има два проблема. Проблем номер 1 и проблем номер 2. За да ги решим тия проблеми, има два начина. Първият е да се запълнат с смола. Пълнат се с черна смола или с прозрачна смола и всичко става перфектно. Другия вариант е, слагат се такива работи, папионки, там където са дупките. За мен това е много по-красиво, много по-естествено, отколкото да налея 1 кг смола вътре в тия двете дупки. За папионките има няколко начина да се направят. Аз ползвам този вариант с шаблон и не копирни втулки, а такива втулки на самата фреза. Има другия вариант е с шаблон и копирен фрезер, който си е с лагер, който се движи по шаблона. Третия вариант е да се изрежат на банцик и след това да се направят с длето, да се изкопае в дървото. Последният вариант за мен е твърде бавен и твърде сложен за момента, за да се хвана с него и отделно, че не се получават толкова точни. По този начин, както в случая показвам, обикновено използвам едно парче, в случая е дъб, което ми е останало от друга маса и от него си правя, като започна да правя, си правя много. Примерно ще си направя 10 папионки по този начин. И в последствие, като си ги извадя, вече си ги ползвам за тази маса и за други маси и така нататък. Тази фреза на Makita е много полезна. Купих си я с 4 различни видове глави отдолу, не глави, а стойки. И ги ползвам абсолютно всичките. За тази маса сигурно съм използвал поне 3 от тях. Фрезера също е изключително важен. Този фрезер ми е на CMT с горно извеждане на стружката. С долно извеждане на стружката, за да може отгоре сряза да е прекрасен, да е възможно най-добър. То се вижда и след малко общо взето. И когато се следва шаблона, който се лепи с двойно лепяща лепенка в случая, и изглежда наистина много добре самата папионка. После този шаблон се прехвърля върху масата, на която се слага, и в нея се изрязва също външната част на шаблона, като се сменя размера на втулката, която се слага отдолу на оберфрезата. Малко е сложен процесът първоначално, докато човек свикне да си ги сметне веднъж кой фрезер с какви втулки се ползва, но веднъж като му свикнеш, става доста бързичко и доста точно. После искаше ми се да махна основната вътрешната част, винаги ползвам по-голям фрезер и по-евтин фрезер за основното премахване на материал. Много ми се искаше да си използвам голямата фреза, както тук, с аспирацията, но нищо не се вижда, когато сложа прахоловителя, затова се наложи да го ползвам без. Плюс е, че ще мога да се види на видеото точно какво прави фрезата и каква част премахвам. Мера си дълбочините, проверявам винаги по няколко пъти. Тук е доста важно да човек да не се разсее и да вкопае в масата. Тогава трябва да се използва по-голяма папионка. Вече в случая исках да са еднакви и става малко по-трудно. Ето много хубаво се вижда как се премахва част от материала. Папионките влизат супер точно и това, което правя, е да си добавя съвсем малко прах от шлайфа към лепилото, за да може да изглежда абсолютно точно. Финалният вид ще се види след това, просто е като от CNC. Няма абсолютно никаква фуга между дървото и между масата и папионката. Тази маса е поръчка, затова и си позволих да използвам калибровачен шлайф. Обикновено, когато имам поръчки, почти винаги се възползвам от калибровачните шлайфове.
спестяват страшно много работа и общо взето много пестиш от време. Пък когато е поръчка, може да си го позволиш и като цена. Отново завършвам масата с Rubio Monocoat. Това е долната страна на масата. Ако видите, се виждат едни квадратчета. Тях също ги правя с шаблона и ги ползвам за където има по-меко дърво или когато трябва да стабилизирам нещо. След първата ръка стабилизирах тази голяма цепнатина плюс още една друга с такива квадратни и после чак тогава нанесох втората ръка. Нямам го на видео и се надявам просто да ми повярвате за това, че съм го направил. След това масата отгоре също я минах 2 ръце с Rubio и е напълно достатъчно за доста адекватна здравина, която Rubio-то, когато стегне, успява да докара на дървото. Масата в крайна сметка ще бъде пакетирана и заминава за Испания. Наистина ми се искаше да е малко по-дълго видеото и да покажа всички процеси по-подробно, но голяма част тази маса просто не снимах, когато я правих, точно защото беше поръчка, трябваше да побързам. Ето това е финалната маса, получи се наистина много добре. Ще се видим на следващото видео.